Така, здравейте хора, вижте какво забелязах. Днес на 16.03 в ето е и тук в 17 часа. Къде е 17 часа, бе, брат? Ето тук 18 градуса ще има гръмотевична буря. На 18 градуса. На 18 градуса гръмотевична буря. То още е ден, бе, каква гръмотевична буря? Въздухът е сравнително замърсен. Може да е вреден за чувствителни групи. Ти? Разбирам. А какво ще е в София? Сигурно. Какво ще е в София? Я? А? Гръмотевична буря. И тук е гръмотевична буря. Гледай. Тук пък гръмотевична буря е на 18 и 17 градуса, на 16 и 17 часа. Има ли тук още гръмотевични бури? Оф, не! В София ще вали, но при нас може би и няма да вали. Да, няма да вали. Така де, мразя времето.